Куша стана нюда. Си как днешното събрание по спешност. Да бъл както бъдем, тъй да умира. Глупости, глупости. Меке, куша стана нюда. Е, ко да става? Нищо, ко. Куша не гледа, не. Няма да те оставим, нали, да гледаме. Емилия е виновен с него и той да плаща. Как се вика, дек? И както се каме? На болен човек, бен. И тук майка. Оп, на майка. Здравей, ето новото медицинско за застрахователите. Сега, разбира се, сумата се увеличава. Така ли? Не може да ме търпи. Али за това са застрахователи? Разбира се, да, нещо. Събрани ли? Ти, майка си, като мой да търпи, кога може да... Ти се извещовица. Да, но ще се позабави, били претрупани и с работа. Имало е струпване на публика на концерта на Фари. Знаеш ги феновете. Слушай, дай ми телефона да ми звънна. Искам вещото лице утре да е тук, или ще се съдим. Само съм боля. Бе, мам, ме съдат кърката. Няма страшно, няма. Ай, няма ми, няма ми. Поздрави, нови. Бе, легла, бе, легло. Чебе, как ще бе глеб? Сега ми може да бъдат. Това е вещо лице. Въпросът е откъде да го намерим. Добър вечер. Пълен ужас. Нищо не се намира. Какво става? У нас е мирови с нещата и сега ми няма черни.